става, хора? Това е ОИТК. Това и беше така. Това е Buildcraft. Много яка игра. С един от такъв удар с с лъкът. Един хит с един кил. А щом не е с лъкът, е много повече. Мали, аз как ще ви изливам. Добре. Аре бе, що така ми лаги? Хора, извинете за лага. Обаче, не знам, що ми лаги. Пак. Ой! Лаги ми, защото ми лаги. Ня. Добре, фак! Ей! Добре, първи съм. По-скоро съм втори, но със същите точки като първият. Този го следвам. Накъде отиваш, бе? Как ме стрелна някой маур, май. Добре, какво стана са? Само си скъбих стрелата. Вие ли ще се учите да стрелят? Как ми килна? Умряхме. Извинете, хора. Ще го пусна, щом започнем другата. Добре, хора, се опитам този път да го победа, защото миналия път не знам защо не снимах, но го победих и този път ще го победа. Ще се опитам за вас, за YouTube. Май преди не бях с най-много точки, а убих този с най-много точките няколко пъти, не 2 пъти и спечелих. Добре, сега започваме. Фак! Тук е много пренаселено, бе, човек. Мали. Аз стрелям от тук. Това си е моето местенце. Пам! Защо не го отцелих? Не! Ей, ти настъпи в моето местенце. Ама един там не гледаш. Какво ме гледаш, бе? Толкова стои, хора ме гледа, нещо да ме убие. Той сега ме иска от тим. Що стрелнах малко по-надесно, бе? Фак! Ома гъ! Къде си? То слорът е гаден, май. Тука всичките стрелят. Защото е твърде пренаселено. Добре, нямам повече стрели. Тия прия, тия пичува. Стига, бе. Що не ги оцелвам? Пак. Майор монограм. Мали. Здравей, майоре. Много мразя това, бе. Не.
Та, как се измъкна? С моята престрелка. Това беше гадно. Не! Не мразя го този свет. Всъщност не съм играла в него, но сега игра и е гаден. Добре. Скрием. Който долу умира. Добре, къде сте? Ей, как го оцелих, що ми бъги, бе? Това са лайка бос. Лайка про. Мали. Дали ще мине под тая жената? Това е интересно. Така. Тук обхващам по-голям терен. Какво е това са? Аране. То пък как не те оцелих, бе? Ей! Шишман! Ой! Фак! Ей! Така. И това сега не стреля той. Ай! Ооо! Добре. Вау, не видях стрелата къде отиде. Ей, какво става? Това зарява. Йо! О, че сте ме спряли. Добре, трети съм. После пак ще започна да снимам. Добре, започнахме! Вау, никой не оцелих. От двама. О, това на малко кръв. Yes! Бегай, бе! Бегайте, бе! Въй! Остава съм. Въй! Въй! И къде ми е стрелата сега? Топък. Топък се прави на мен. Ей! Прави се на мен. Фак. Добре, не бегаме. Става така. Ей! О, ес! Не, бе! Що не те оцелих тебе, бе? Това не знам как се случи, как не го оцелих. Кай. Вау. Но съм и далече. Обаче. Понеже защото. Трябва да отида там. Здравей, повече килс от мен. И даже кил и още един, бе. Мразя ги. Как ме оцели, бе? Не. Не може така. Трябва да бегаме. Гледай го как съм мръдна, бе. 1 сантиметър съм мръдна и аз не те оцелих. Yes. Как ме с този лък, бе? Не. Не. Не.